Стопаните от Сливенска област започнаха прибирането на пшеницата. Ритуалът по зажънването беше в землището на село Желевоевода, където се събраха земеделски производители от региона, много жители на близките села, представители на семенарски компании и на фирми за селско-стопанска техника. Специален гост на празника беше земеделският министър Десислава Танева. Очакванията са за поредна добра реколта на зърното в България. 5,4 милиона тона се очаква, 11 милиона 340 хиляди декара площи ще бъдат рекултирани. Жътвата е в началото, около 1% по статистика сме към днешна дата. Министър Танева обърна специално внимание на възможностите пред сдруженията на производителите и браншовите организации. Зърнопроизводителите са браншово са добре организирани, те са относително по-едри стопанства. Зърното е борсова стока, международни са цените, всеки може да се направи калкулацията каква цена го устройва от място. Имат големи партиди в България, близо 70% от всички зърнени технически култури се изнасят на практика, така че това е фактора, който определя цената. Цената от място зависи най-вече от транспортните разходи. Далеч по-лесно е при зърнопроизводителите. Те на практика категорично си получават пазарната цена. А докато при плодовете и зеленчуците е проблема, тъй като там са на значително дребни стопанства, чувствителен сектор от към финансиране, обвързаната подкрепа, разбира се, даде някаква известна устойчивост в настоящия програмен период. Но тук успехът може да мине наистина само през сдружаването на производителите, сдружение с цел получаване наистина на по-добра цена и скъсяване на веригата до крайния потребител. Валежите в периода преди жътвата вероятно ще окажат най-благоприятно въздействие върху качеството на зърнено-житните култури, но всички се надяват на добри добиви. Валежите оказват благоприятно влияние на качество на зърнените култури преди да озреят. Сега, когато вече са озрели и женим, развалят качеството. Два пъти намокри ли го зърното, губи твърдостта, губи цвята си и оттам се влушава и хлебопекарните качества на зърното. Колкото е добро, глутено да е добро отпущеното, другите показатели се влушават, цекачето, което е най-важният показател, и има загуби. Предвид на неустойчивото време тази година, както е видно навсякъде в регионите, се изсипват проливни дъждове, придружени с бури, градушки и локални. Предвид на тези обстоятелства няма как, времето си върви и жътвата тропа. Аз мисля, че предвид на всички тези обстоятелства очакват се добри добиви на фона на тази картина, която е на югоизточната част при нас. Очакват се добри добиви както при чимика, така и при останалите есенни култури, рапица и пшеница. Вече втора година жътвата на пшеницата в региона започва от масивите на 39-годишния Георги Радев от село Камен, който е председател на управителния съвет на Сдружението на зърнопроизводителите Хаджи Димитър Сливен. Преди година тук са постигнали добиви от над 500 кг от декар при зърнено-житните култури. Ранните сортове пшеница са готови за жътва, от може би от седмица насам. По-късните се още искат, може би, още няколко дена да минат, но ние докато приключим с ранните сортове, следващи са готови, така ще се нагласят нещата. Мисля, че дай Боже само да няма град, повече да ни вали, да можем да се приберем продукцията на спокойствие. Нещата, резултатите мисля, че са добри. Има ли вече пазар на зърното? Вие поженахте чимика? Установени цени все още няма. Всичко е върващо. Цената върва около 28 стотинки на пшеница, 27 доколкото знам на ечемика, но това не са крайни цени и едва ли някои от колегите ми, пък и аз, ще разчитаме на това, което е в момента. Заедно с старта на жътвата на пшеницата, стопаните от региона приключват и с прибирането на ечемика.